внушителното демополе на фирма Агредо ЕООД край Чирпан с домакин Васил Танев, собственик на Нева Агро, събра на 30 май много земеделци от региона. Тук са изтъкнати зърнопроизводители от Централна Южна България, за които сортовете Мека, твърда пшеница и ечемик на КВС Момонт и на института в Болония са особено интересни и с добро бъдеще. Някои от тях, екзотик, солехио, калисол и басмати, вече са доказали големия си потенциал за добив и устойчивост на болести. Новата селекция има редица предимства, които видяхме на опитното поле. А биостимулаторите, които предлага Агредо, са дали допълнителна сила на растенията, които в края на май изглеждат прекрасно. Не е чудно, че интересът към продуктовата листа на компанията расте всяка година. Здравейте, казвам се Станко Станев, търговски представител съм на фирма Агредо за територията на Южна България. Днес се намираме на полето на Васил Танев, фирма Нева Агро, град Чирпан. Днес представяхме сортовите селекция на КВС Момон. Като начало, сортовите, които са добре познати за територията на Южна България, екзотик, солехио, калисол, басмати, също така и новата селекция, която предлагаме на КВС Момон, модерн, феномен, стромболи, силверо. Представяхме също и сортове твърда пшеница на института в Болония, Аугусто, Тито Флавио и Фурио Камило, също така и сортове мека пшеница на Болония, Палезио и Антонели. Разполагаме също и с сортове ечемици Гига и Фънки, 6 редове, фуражни, добри ечемици. Характерните пшеници за района, които представяхме днес, са екзотик, солехио, басмати, пшеници, които са от двете крайности, имаме пшеници, които са високодобивни, с ниски хлебопекарни показатели, също така и пшеници, които са с много добри хлебопекарни показатели, като екзотик, като солехио. Басмати ни е пшеницата, която е, така да се каже, нали, високодобивната, с която разполагаме. Тя е една от пшениците, която е най-устойчива на полягане, също така и от към заболявания. На демо полето, нали, на което се намираме, сме използвали биостимулаторите от нашето портфолио, като Naturamin WSP и като Naturamin Plus. А тези биостимулатори ги препоръчваме в комбинация с фунгицидите, тъй като от своя страна стимулират по-доброто усвояване на фунгицидите, по-доброто транспортиране на фунгицидите в растенията и оттам нататък, нали, стимулират самата физиология на растенията, която в етапите на развитие, нали, в зависимост от климатичните фактори, има различни стресови ситуации, нали, които възникват. Също така, семената са ни третирани с RISAMIX, кореновия стимулатор, с който разполагаме. Идеята ни е да дадем един по-добър старт на развитие на културата, като стимулираме коренообразуването и оттам нататък вече и по-доброто развитие есенно на пшениците като цяло. Казвам се Васил Танев, самоуправител на фирма Нева Агро, град Чирпан. Фирмата се занимава с зърнопроизводство. В момента се намираме на демополе с опитите на фирмата Момонт, както ги виждате, КВС Момонт. Основно мека, твърда пшеница и ечемик. Моите лични впечатления са от три много сериозни впадения на сорто. И това е силверо, стромболи, екзотик и модерн. Тук е извършено интензивно земеделие с торени с фосфорни и азотни торове, а също така и с биостимулатори. От две години разработваме проекта Твърда пшеница на италианската фирма в Болония. И зад мен ще видите един от флагманите на компанията, това е Аугусто.